Здравейте, доктор Малинов съм. В момента предаваме от Мадрид, където е симпозиума на органон за инвитро оплождане в една от най-големите клиники в света, клиниката ИВИ. Вчера те споделиха техния опит с над 6000 случая на замразяване на яйцеклетки, при жени, които замразяват своите яйцеклетки поради това, че преследват кариера и по други причини. Един от изводите, които те споделиха с нас, който ние вече добре знаехме, едно от чата, които непрекъснато ви повтарям по време на моите лайфове и видеа за инвитро оплождане, е, че границата 35 годишна възраст е много важна. Ако замразите вашите яйцеклетки преди достигане на 35 годишна възраст, ще имате много по-добри резултати, когато вече решите да ги размразите и да ги ползвате. Съответно, ако сте след 35, най-вероятно ще има по-нисък шанс за да имате бебе. Биоетика. Ползи и вреди. За съжаление, годишно милиони неродени деца умират. Сега ще говорим за другата, така да се каже, крайност. Не знам дали е крайност, но използвам тази дума. За семействата, които не могат да имат деца. Тоест, заради проблеми на мъжа или жената, съпруга или съпругата в семейството, няма как да се родят деца. Разбира се, съвременната медицина се опитва да отговори на тези проблеми, създавайки различни методи, които по своята така, първопричина са добри, но проблем е с тяхното изпълнение. Сега именно заради днес ще говорим за тази тема, за изкуственото осеменяване, за методите инвитро и сурогатното майчество и за мнението на Православната църква по тези въпроси. Първо искам да спомена, че Римо-католическата църква е изцяло против по всякакъв начин по темата за тъй нареченото асистирано възпроизводство и раждане. Православната църква има някои отейнаци, които ние след малко ще видим, и именно заради това, което говорихме миналия път за свещеността на човешкия живот, за това, че с първите мигове на създаването на тази зигота, за която говорихме миналата беседа, слиза Божия дух върху човека и от този момент насетне това е човешка личност, това е една абсолютно съвършена, самостоятелна и може би така уникална човешка личност. Когато се извършва метода инвитро, има, разбира се, през годините от 70-те години насам има различни методи, разбира се, технологията се променя с течение на времето. Има два основни проблема. Първи основен проблем е за това, че по време на самия метод, повечето методи използват, дават на жената съответни лекарства, които предизвикват отделяне на повече яйцеклетки, но не завършване процеса. Те се поставят в подходящи условия със семената течност на мъжа и тези яйцеклетки стават, някои от тях стават зиготи. Те се взимат, поставят се в утробата на жената и една от тях, която така да се каже, се захване за утробата на жената, става основната, другите по някакви по различни медицински способи се унищожават. Именно заради това Православната църква смята, че унищожаването на тези ембриони, които са вече човешки същества, изключително смъртен грех. Тоест, възприема се, че за да се роди едно дете, могат да умрат между 20 и 30 ембриона. Тоест, заченати малки дечица, които, разбира се, не са родени, те са в утробата на майката. Или пък още, които са, не са поставени там, са замразени по специални, знаете, съвременни технологии. Православната църква, особено Българската православна църква, тя има две становища, едно от 2012, другото от 2020 година, т.е. той е по-скоро малко промяна на първото становище. Разбира се, не в голяма степен, просто някои отделни моменти. Възприема метода инвитро, но само
при следните условия. Първо, знаем, като когато говорихме за таинството брак, знаем, че християнския брак се състои от мъж и жена. Трета личност в него не може да присъства. А когато се взима било яйцеклетка, било семе на течност от друг донор, се появява трети човек. Тоест, виждаме, че има опасност същността на брака да бъде опорочена и да не се възприеме християнското разбиране за брак. Разбира се, има още ред проблеми. Например, известно е в историята на метода инвитро десетки проблемни случаи, ако не и стотици проблемни случаи. Например, една американка заминава в 90-те години за Австралия, там с мъжа и осъмняват няколко яйцеклетки, пробват да бъде имплантирана едната, тя, жената, получава помятане, разбира се, детето умира. След това, след няколко седмици, те умират по време на катастрофа. И става огромен юридически проблем тези ембриони, които са запазени, дали са човешки същества, дали трябва да бъдат износени, дали трябва да бъдат унищожени, дали трябва да бъдат запазени в криосистемата, където са замразени, нали? И колко време да стои това. Още повече се оказва, че мъжа и жената са от богато семейство и наследниците казват, ама късородино дете, той е наследник на имота на тези хора и се включват различни материални проблеми. По същия начин, пак мисля, че в Америка ставаше подобен случай. Мъж и жена, които няма как да имат деца, взимат семена течност и яйцеклетка от донори. Мъжа по някое време, когато жената забременява, се отказва, развежда се от нея, отказва да приеме децата и се завежда голямо дело, в което се опитват да се разберат детето, което все още тогава е в утробата на майка си, чии наследник е, чии права имат, кой има права върху него. И съдята излиза с абсолютно шокиращото решение, че това дете няма родители. Защото донорите са неизвестни, един родител се отказва, другия родител, който, нали, майката, която носи в себе си детето, реално няма генетична общност с детето. Тоест виждате, че въпреки че помага, наистина този метод помага, води до големи проблеми. Още по-голям проблем е, има така регистрирани, може би вече стотици такива случаи, когато именно Православната църква учи, че може да бъде само да се извърши такъв метод, но да се извърши, когато донори са майката и бащата, съпруга и съпруга, в случая в семейството, жената отгледа това дете, тя го износи това дете. В различни държави са стигнали до крайности, според които може да се сключи договор между семейството и сурогатната майка чрез заплащане на определена сума, тя да износи детето и то след раждането да бъде предадено на семейството. Разбира се, и това не е толкова лесно, защото се оказва, че от 60-70% от случаите майката вече е придобила майчински инстинкт към детето, любов към детето, което износила 9 месеца, нали? И родила, разбира се. И има много често случаи, когато майката отказва да даде детето на това семейство, с което е сключила договора. В Америка има много такива дела. Аз поне съм разглеждал 15 такива има, в които, разбира се, те дават различни присъди, отсъжда съдията, но в повечето случаи въз основа на договора съдията дава детето на тези родители, които са си го поръчали в кавички
и които са си го заплатили едва ли не, колкото и грубо да звучи. Тоест ние виждаме, че сурогатното майчество е един огромен проблем. Първо, защото влиза третия човек в семейството, който трябва да износи това дете. Второ, защото това дете от съвсем малка детска възраст се отделя от своята биологична майка, въпреки че ние знаем, че много често, даже ще говорим и за осиновяването като форма на заместване на раждането в, нали, в нашия съвременен свят, ние ще видим, че самото дете е отделено от майка си, от биологичната си майка, от най-рани детски месеци, ако щете, или седмици. Самата майка има психологически, емоционални проблеми заради това, че изоставя според нея детето си. Тоест, появяват се огромен брой род проблеми. Интересно, че мисля, че 7 или 8 държави в света са разрешили платеното сурогатно майчинство. Това е Америка, Южноафриканската република, Китай и още няколко държави, които не помня, при които няма никакви проблеми да се сключи такъв договор и да се извърши. Българското законодателство е по така, не мога да кажа строго, защото не се е занимавал толкова с този проблем, но слава Богу, Българската православна църква със това свое становище против сурогатното майчинство и заради това, че другите поместни православни църкви са на същото мнение, че заместителното майчинство и сурогатното майчинство, както е известно, е абсолютно така грях според църквата. Даже Руската православна църква в своята социална концепция, пък и в някои други по-късни становища, определя, че даже родителите подлежат на епитимия, покаяние, преди да пристъпят към свето таинство причащение. Те до някъде може би има причина това, са възприели, че даже детето не може да се кръсти, ако майката и бащата, когато са извършили такава сурогатна сделка, не се покаят. Има още ред проблеми, особено това се отнася до инвитро, казахме, когато ембрионите, които останат, след това се унищожават или пък остават замразени. Четох за един случай, когато мъжа на една жена починал и тя, за да утеши своята мъка, решила да вземе ембриона, който са създали с оплодената яйцеклетка, която са създали със своя мъж, и докато е в месеците след неговата смърт, да бъде извършена процедурата на инвитро, за да може да роди това свое дете. Разбира се, от една страна ние като християни разбираме мъката на тази жена, но от друга страна знаем, че християнското семейство от мъж и жена, които са живи, т.е. хора, които трябва да отгледат това дете. Тук, разбира се, някой би казал, има случаи, когато жената е бременна, мъжа почива при катастрофа, болест или нещо друго, това е нещо коренно различно. Но тук се извършва действие, когато мъжа вече е починал, когато като че ли жената се опитва да притъпи са тая своя мъка чрез раждането на ново дете, което само по себе си, разбира се, не е лошо, но е морално коримо по сравнение, така, по отношение на православната църква, именно заради това, че двамата стават една плът според учението на църквата, т.е. когато единия го няма, как може да родат двамата едно дете. Това са различни такива морални казуси, които много често съвременният човек не го разбира. И когато Българската православна църква и другите поместни църкви говореха против тези проблеми, моменти в инвитрото и в сурогатното майчинство, голяма част от, сега ако напишете в интернет инвитро или църква инвитро или църква и сурогатно майчинство, навсякъде ще видите, че всички медии говорят против църквата. Колко е лоша, колко е строга, колко не разбира мъката на родителите без
без собствени деца, които няма как да имат собствени деца. Но църквата има предвид именно заради това първо запазването на живота на тези неродени дечица, които ще бъдат убити, за да се роди, може би едно, а понякога, за съжаление, не се ражда, защото се оказва, че 10-15% успеваемостта на този метод инвитро, т.е. от 100 човека, 10 или 15, нали, семейства реално успяват да имат деца. Но за тях стоят, така да се каже, смъртта на много неродени дечица. Разбира се, в някои държави има възможност, до сега българската медицина все още не е стигнала до този момент, да се спазва това правило, нали, да яйцеклетките и семената течност да бъдат само от мъжа и жената в семейството, съпруга и съпругът. И друго, от друга страна е да се оплодят само до 3 яйцеклетки. Тоест да няма някакъв голям брой заченати, но убити след това деца. Макар че това не е, защото когато от тези 3 едното, дай Боже, нали, се роди, се оказва, че другите трябва да бъдат или оставени замразени, или да бъдат убити заради това, че едва ли не няма нужда повече от тях. Православната църква, когато става въпрос точно за раждането, ние мисля, че говорихме по тази тема, когато говорихме за таинството брак, че целта на християнското семейство, на християнския брак е общото заедно усъвършенстване на мъжа и жената в Христовата църква. Едва на втори, нали, на втори, макар и, нали, не толкова неважен план, стои раждането на децата. Но то не е абсолютно задължително, не е част от живота на абсолютно задължителна част от живота на човек. Разбира се, най-добре би било в едно семейство да би имало деца, християни, които да бъдат възпитани в учението и да бъдат част от Христовата църква през целия си живот. Но Православната църква потиква такива семейства да осиновяват деца. Тоест, когато поради медицински причини няма никакъв начин да се роди дете или пък трябва да се извършват такива тежки етапи. Между другото, самото инвитро е изключително тежко за жената, защото в различните етапи жената поема различни медикаменти, които трябва да регулират по някакъв начин. Първо да отделя повече яйцеклетки, но те да не станат готови, нали, за осеменяване, за раждане, за зачеване по-скоро. След това, когато се имплантира ембриона, получават различни медикаменти, които задържат това дете в утробата на жената, и още ред такива проблеми, които могат да окажат доста отрицателни, да имат отрицателни последици за жената. Така че църквата препоръчва осиновяването. Особено, знаете, в наше време ние имаме, не знам, не съм гледал каква статистика е в България, но аз съм сигурен, че може би стотици и хиляди деца, които са без родители, и то от пеленачет. Тоест, ако в крайен случай няма как едно семейство да има собствени деца, ако, разбира се, и мъжа и жената са съгласни, това те трябва да решат, да разговарят със своя духовник, да преценят и да усиновете на такова дете, което, живеейки с тях, става част от тяхното семейство, от тяхния духовен, емоционален, семейен живот. Даже много често, без да има голямо значение дали ще носи тяхната ДНК, тяхната кръвна група, или ще бъде истински такъв наследник. Между другото, когато разглеждам историята на света, ние много често виждаме такива случаи в историята на България, Възраждането, преди това в Средновековието, пък и в останалите държави, много често е било нормално да вземаш едно сираче, което става част от дома ти. Още в Стария Завет има такива случаи, в Новия Завет се споменават историята на църквата. Това е абсолютно нормално, даже много често е било една нормална част от живота на
на тогавашното общество. Йосиф Флавий, знаете, известният писател е усиновен от император Флавий. Изобщо ред такива примери могат да бъдат дадени как един човек бива усиновен. България по същия начин е било и през Средновековието, и Възраждането. Не е имало такива сиропиталища, толкова, нали, такива социални домове, особено по време на османското робство. Тогава близките на това дете го взимат и го осиновяват и то живее с тях, наравно със собствените си деца. Нали, когато загинат родителите или пък бъдат покосени от някаква болест или нещо се подобно се случи със семейството. Така че това е нормална част от живота на човек. Разбира се, за това трябва, пак казвам, да има сериозно размишление, молитва към Бога, Бог да вразуми семейството, как да постъпи в дадена ситуация, консултация, разговор с духовника, който да им разкаже положителните и отрицателните моменти, познавайки ги, разбира се, като техен изповедник. Защото това не е кученце, което взимаш от магазина, отглеждаш и казваш, ми, то е станало голямо и свърлям го отвън в гората или в парка. Нали? Това е дете, това е човешко същество, което трябва да бъде обгрижено през целия негов живот, да бъде възпитано, грижи. Никой не знае, разбира се, всяко едно дете, както казва народа, малко дете, малки проблеми, голямо дете, големи проблеми. Нали? Но това е част от живота, част от подвига на християнина, на християнското семейство да отгледа такива деца. Може да не станат перфектни християни или добри граждани на тая държава, но пак са част от това християнско семейство. Разбира се, още много можем да говорим по темата за инвитрото. Има различни методи, които от 70-та на година насам така доста се променят. Последният метод е, той е един от така най-щадящия, може би, за когато става въпрос за ембрионите, защото, знаете, в момента забравих как се казваше точно този метод, в който се взима яйцеклетката, взима се сперматозоида и се вкарва вътре, се вкарва вътре в него и се оплъжда по този начин яйцеклетката и се появява вече зиготата, малкото ембрионче, човешко същество, при което, разбира се, няма толкова нужда от унищожаване на други ембриони, но проблема е, че това изисква доста усилия и те повечето пъти лекарите казват, по-добре да има 3-4-5 ембриона, за да може да сме сигурни, че ще е успешно. Аз познавам такива семейства, които даже млади хора, които не могат да имат деца, които, разбира се, не толкова църковени, които се опитват от няколко години специално така да си има детенце и за сега така неуспешно според мен, колкото и да е жалко. Но когато съм разговарял с тях, те нямат християнското разбиране за въпрос, за това, че унищожаваш човешко същество, за това, че извършваш несвойствени за човешкото естество, действия и така нататък. Ако прочетете всички становища на поместните православни църкви, аз съм разлежал на някои от тях, разбира се, не всички, навсякъде църквата приема, че медицината е важна за живота на човек. Но когато е поставена върху етически, нравствени, разбира се, не на 100% християнски ценности, защото няма как да изискваме медиците, които са атеисти или невярващи, или пък вярващи в свои си неща, да вярват в нравствеността на църквата, но църквата навсякъде говори за това, че трябва да се размишляват по тези теми, трябва човек да бъде така, поне до някъде да бъде подготвен, за да може, ако не дай си Боже, някой от нас има такива близки, как да ги посъветва.